Казвам се Радка Петрова Райкова, от Горна Оряховица съм. Лекувахме вашия съпруг. Да, точно така. Разкажете накратко от какво го лекувахме, какви са резултатите? Ами той имаше двустранна херния. От едната страна беше опериран, да. От втората страна беше по-голямата, и да се каже, по-разлата. Първата беше като яйце, другата беше по-разлата. И като дойдохме при вас, ви казахте, че може да се излекува. Че хернията може да се излекува. Да, хернията може да се лекува. Предписахте му билки, дадохте му нещо за мазане. Моя мъж е много упорит. Редовно пиеше билките, редовно се мажеше. И в момента въобще няма следа от хернията. Хернията се прибра. Хернията съвсем се прибра, както оперираната страна е гладка, така и другата страна е гладка. Значи може да се лекува херния с билки? Ами естествено, щом ви дадохте лекарствата и всичко. Много ти благодаря. И ние много благодарим.